Подобряването на отбранителните способности на Алианса чрез увеличаване на производство на оръжие и муниции и оказването на военна подкрепа на Украина минават през повечето инвестиции в отбраната, заяви Столтенберг. Независимо от че за поредна година разходите за отбрана в страните членки на НАТО бележат безпредседентен ръст, все още има какво да се желая по Сочи той. Има да извървим още път от взетите решения на срещата на върха в Вилнюс, където страните членки обещаха да увеличат разходите си за отбрана над 2% от брутния вътрешен продукт, като това да е минимума. Темата за разходите за отбрана се превърна в горещ въпрос след изказането на Доналд Тръмп, че го се върне в Белия дом, Съединените щати ще защитават само тези, които си плащат. Uh, uh, that... Ангажиментът да се защитават всички съюзници или всяко нападение срещу една страна, да се смята за нападение срещу целия съюз е ядрото на НАТО така че всяко предположение, че няма да защитим и пазим всички съюзници, ще подкопае сигурността на всички нас. Така ще постави на риск нашите войници и персонал, които са на предна линия. В рамките на срещата ще се обсъди освен новият ангажимент за инвестиции в отбраната и напредъка по прилагането на плана за действие за отбранително производство. Отделно министрите ще се съберат и във формат Съвета НАТО Украина, на който ще обсъдят дългосрочната политика и практическа подкрепа за страната.